Oh, shit. Разареждай! Няма значение, аз съм Venom Dash 1 и тук до мен, при мен в скайпа е Explosive MC. Да, тук съм. Hey there, true believers! Watch as one... И... както вероятно знаете, му откраднах фразата. If you follow my instructions, I will assist you in finding a friend. All right, you will need to reach that ledge to begin your quest. Wait, this quest involves jumping? And now, scale the wall with your unique adhesive abilities. I believe the technical term is stick'em. Така, за тези, които не разбират, сега ще им пусна, че му видим тук, дали има субтитри, няма субтитри. Ей, нищо, че не разбират английски, ще лапат пишки, това е. Powers. Yup, I'm crawling up a wall. Така, скачам се, все пак съм Спайдермен. Не съм господин Пешо. Джонс, нали ако е следвам? I am augmenting your senses. Now, instead of just detecting danger, you have the added... Абе, ще видиш ти какво... Сега ще намаля музиката, бе, ти си не видя просто тия, тук ще ми лафиш глупости. А, ето има субтитри, бе. Има някакви просто ти, еге, субтитрите ще ги пусна, бе. Защото съм готин. Еми, убаво, добре. Значи... С таб пускам Spider Sense, в скобки... Шестото чувство на Spider-Man. кикнах. What the fuck казах? Значи Q. Да използваме Q сега. И задържаме... Издържаме Q. О, дами и господа! Разбихме някаква простотия и отворих, значи това е някакъв свитък или портал, който трябва да се събира в цялата игра. Това е идеята. И също така идеята е да играя на някакви мизерни графики, защото не ми смея видеокарта. Да, Spider-Man го мрази и това облекло, мен па ме кефи. Защото все пак вечерното облекло на Spider-Man, аз съм фен на Venom. Нищо, че не мога да играеш тук срещу Venom. Което е яко, защото аз не обичам да играя срещу някакви такива много силни. Обичам да играя, о май гад. Я ще се изтегля и ще гледам как минаваш, защото аз точно не е джемпи във Venom. Или какво беше там. Да, това тук всеки го знае. Аре бе, тя няма да ми обяснява как да игра, бе, аз съм играл тази игра преди 10 години. Ана така, хода като някакъв пич. Свия свин гъда. Това всеки го знае. Това всеки го знае. А мен ли ще му учите как се занимаваме тук с Spider-Man? Е, за малко ще я кацам. Oh, shit. Ако се задържате спейс, се движите по-бързо, ама е някакво ламерско. Пичовете се движат по-бавно. Ейбе. И касаме! И взимаме втората простотия. И ако си мислиш, че това е лесно, не е лесно, защото след малко ще стане бати мелето, спокойно. Ейбе. Ей, сега започва купоня. Сега тук се прехвърляме в 2099. Единственото, което ме дразни тук е костюма на Spider-Man. Добре, най-ме кеф, кога Spider-Man си говори сам с една тъпа вещица. Много тъпо е. Тарикъв бич. Само една от атаките тук е много готина, другото е пълна простотия. Да, това е първият епизод, аз ще започвам епизоди на тази игра. Тук има доста интересни противници като Sandman, Mysterio, който между другото в комикса вече е умрял. Аз тук си спомням някакви комбинации имаше с този лудак. С Q е нещо такова.
Аз мога да си направя малка рекламка. Много ясно. Значи аз пък ще снимам клипове на Iron Man за биофичърс профила. И да, това беше на малка рекламка. Ева е удара. Това е абсолютно брутализирана простотия. Това като е точно години съдирахме с това. Ева е. Нека в хомо, а семпе! А така. Да, това го знаем. Е така, това е Air Launch или как се казваш, да. Ебе. Е това е Air Launch. Значи... тия комбинация аз не ги ползвам. Ебе, цак и тук Aerial Rush, е това е Aerial Rush. С кю ги хващаме тия... Аре бе, латка. А, това съм го убил вече. Латка. Много ли си гад? Бълно ще кажа само на нещо, накарай ги долу, пишете. Ти в сами малки деца, включително и модератора на V-Box. Нищо съм казал. Така. Тя пичо е тука. Даже докато лета мога ги превия. И какво? Готин ли сте? О, да. О, ес. И какво? Готин ли сте? Как си измъкваш от това? С кю, да? Добре. Още съм свикнал с контролите, защото до сега играх на други игри. И не правях колко много асен пъл! Аре, мри бе. Аре бе. Смешник. Смешници. И да, сана и господа. Това мисля, че беше всичко за този епизод. Този епизод няма се бия с босове. Месечето може да има и още нещо в този епизод, не знам. Не съм сигурен. Ще има ли още нещо в този епизод или няма да има? Експозив, да има ли нещо в този епизод или да няма? Не знам. И как да не знаеш, ако се правиш. Веяре ще има, сега ще играе и с Spider-Man Noir. И ако чуи такъвто клушар, дето виси, това е спокойно. Това е Spider-Man от миналото. Който мога да се крие в сенките и просто с него, ако се скриете в нъжа в сянка, ги изнасяте. Тук с него мога да се биете с онзи мафиота с картечница, как беше, Hammerhead, както и с Green Goblin. Това е тейкдаун, на който се прави. Ако някой е застанал в такова положение, просто умира. Най-лесният начин е да активирате Spider Sense, с него по-добре си играе. Поне така ми се виждате, че даже пише къде ви е задачата и така нататък. Така че ще ви е много по-лесно. Противниците... Еми сега там обяснява, ето. Виждате, че в момента съм на светло, така че трябва да се скрия като Майкъл Джексон. Ело е, оу, унищожи го топич. Да, точно така, стелт тейкдауните могат да се... могат да се правят от различни позиции, просто не трябва да съм в светлината. Това е идеята на този Spider-Man, трябва да се криете в сенките. Нали така експлозив? Не. Ето, пич толкова слеп, че... ако му пръдна в устата, той няма да ме види. Значи, в такива положения винаги се криете, защото... те просто знаят къде сте. Горе-долу.
А, добре. Аз в момента правя най-бруталното нещо, което съм правил до сега. На добре, значи не е тука, нека се качвате. И то пич сега така го теги даваме. Оп. Оп. И стана на чучело. Има още двама пичове, да трябва да ги убиеме. Така. Сега да видим къде... Не, не мога да го тейкдаун така. Така не мога ли? А, ето, е така вече мога да го тейкдауна. То разбира се можеше да излезе пред него и да го надпуцам от всекъде, ама... Другият въпрос, че по този начин ще ме види и ще ми наби и той демич. Аз не обичам да ми бият демич. Ами е така спрай стелта така най-ресно. Отивате на тавана и почвате. Само че е малко трудно да се контролира, когато сте се надолу главата, не? Това е елементарно ясно. Ево и то пич. Просто скачам зад него и го ебавам в гъза. Мууу. Аре бе, аре бе. Та, сега тук трябва да стигна това врата ли, какво? Да. Та игра е доста екшън и мисля, че това беше край за този епизод, надявам се. Сега ще видим дали ще ме телепортира някъде в Ultimate това. Виждате колко интересно, има 4 измерения, 4 различни спайдермена и много костюми за тях. Така че с всяко ниво отключваме нови костюми и става доста интересно. Тук има някакви неща, които ви подсказват, в смисъл дават ви съвети и даже има едно Did You Know, дето ви дава, е примерно, дава ви, ей, какво си е, що си. Сега нека заради това, да видим дали някъде друга ще ни пусне и да видим кой ще е първият бос, срещу кой ще играем и да ви обясня кои са другите. То би трябвало да ги показва. Айде, де. Така, значи първия бос, мисля, че беше онзи с лъва. Втория, щом си играе с Нойер, най-вероятно е Хамърхед. Третия не си спомням кой беше, тук не си спомням. Мисля, че най-последния беше Мистерио и той умира, както в комикса. Поне така се надявам и ще се видим в следващия епизод, в който ще пребием ето педреса. Някъв, да, добре, че се спрях на време. Ще бием това в другия епизод, това в другия епизод, по епизод. На епизод, че бием по един педръс, няма значение. И това е чао.